Здрасти, Крис! Здрасти, здрасти! Как си? О, много съм добре, гладен съм малко, но съм щастлив за това, което ще сготвя, защото точно това ми се яде. А какво е то? Ще сготвя орландовски штрудел. Орландовския, защото аз живея в квартал Орландовци в София. Този квартал е известен с не много щастливи и сладки неща, като гробищата. Но има много хубави къщи, много хубав квартал. Децата все още играят с колелета и се целят с камъни навън, така че е пълна идилия. Да, има български така, ябълки, има портокали, които не са от Орландовци, малко пълна юкса. Има диви червени боровинки, яки орехи, канела, български ябълки и, разбира се, любов. Тази любов е от орландовци. Първото нещо, което трябва да направим, е основната ни плънка, която се състои от хубави български червени ябълки. Тук е хубавото на тази рецепта, че дори ябълките да са малко по-износени, старички, да си ги намерил под дървото, пак може да станат. Ги белиш и ги режеш и въобще не разбираш, че са изостанали. Между другото, баща ми е готвач. Аз не съм се метнал на него. Аз съм много зле с кухнята, но пък съм Захариев и много обичам да готвя някакви лесни, сладки неща. Опитах се един ден да разбера за неговата фамилия повече. Единственото, отива в неговото село. Не в неговото село, но селото на майка му, моята баба, която между другото има страхотна история. Тя е родена в семейство с 7 деца, като тя е предпоследната и бяга от вкъщи на 12. И отива в Варна. Първо работи като става детска прислужница в някакво много богато семейство. След това на 16 решава да става тракторист. И там се запознава с първия съпруг. След което се развеждат и тя решава, че иска да смени своята професия, става бояджия. И след това родила баща ми. Баща ми станал готвач. Всъщност той е искал да стане моряк, но се е срещнал с майка ми и решил да стане готвач. Това е моя бекграунд. Сега живея в Орландовци, преди живях в Дружба. Общо взето целия си живот съм живял в София, освен малко време, като съм бил малък, съм живял в Добрич. Искам много да пътувам, искам много да работя в чужбина. Но единственото място, което искам да си пусна корени, е тук, България. Аз учех до миналата седмица кинорежисура в НАТВИС. Завърших успешно. Взех си дипломата, сега ми седи до бюрото. Гледам си я, вечер заспивам, звучи към нея. Иначе се занимавам се с много неща. Опитвам се да не се ограничавам, да жонглирам с много различни проекти и формати. От YouTube канала, който си развивам вече може би 7 години, до... Предимно това, което работя е режисирам, фриленс режисьор съм. Бачкам с много агенции, много реклами, режисирам и различни продукции и онлайн. И общо взето се опитвам да намирам мост между интернет форматите и киното и образованието в НАТВИС много ми помогна да се развия като разказвач и едновременно развитието ми в интернет пък много ми помогна да си развия кратката форма в киното. Като малък много си мечтах да стана художник. Докато всички хлапета от блока ходеха да ритат футбол навън, аз седях вкъщи и рисувах, защото това ми беше мечтата. И си спомням, че в 12-ти клас, като ходих вече като отидох на самия изпит в художествената академия, и там изпит е много интересен, имаше един модел и около тебе, нали, само хора, които рисуват, има 8 часа да рисуваш този модел. И аз седа в тази зала, гледам ги тези хора и такъв просто не мога да си представя, че следващите 4 години ще седа тук и ще рисувам голи баби. Аз, поне или повечето хора от екипа ни, те знаем от филма ти е да се изгубиш нарочно. Да. Как стана тази работа и защо реши да го правиш и откъде намери екип, за да го направиш? Това нещо ми е най-интересно. Имах едно странно хоби, да си взимам билети за влак, такова тръгваш сутринта без никакъв план. И просто която гара ти хареса, който контрольор някъде или регулировчик, някой ти се усмихне или пък гарата е много спретната или селото ти хареса, просто слизаш, такова без план. И винаги е било абсолютно скандално с какви хора се запознават, какви български покемони просто се крият на тези села. И въобще винаги е било много голямо приключение и започнах да се замислям как ли ще изглежда едно такова приключение цяло лято, ако прекараме без никакъв план, само по най-затънтените български села. Да спим където намерим, да ядем каквото намерим, просто да се пуснем и някакси да преживеем България такава, каквато никой не ни е показвал. Имахме правило. Без никакви хотели, без никакви къщи за гости. За там 35 дни примерно
Спахме единствен път в една къща за гости. Добре, туалетна, баня. Еми, по хората имаше веднъж в Добруджа, между другото, като ходихме да се постригваме при Минка от село Кайнарджа. Шада от Минка. Там тя ни усети явно, че мирише ми, ни предложи и да се изкъпем. Така, включвам котлона. Тогава, когато аз започвах да се подготвям въобще за този проект, ми предложи една телевизия да замина за Америка, да режисирам за тях един документален филм за студентите там, за някакви бригади. Обещаха ми журналистическа виза за 10 години. Така, и за един млад режисьор между първи и втори курс, който нали, телевизия му предлага нещо, нали, някакъв проект, добри пари. Нали, и от една страна имах това, което перспективно за моята кариера звучи страхотно. И от друга страна имам тая луда мечта да потегля по най-затънтените български селца, без въобще да знам дали въобще ще има материал, дали ще има приключения, дали ще излезе въобще нещо от този проект. Но отново реших да последвам това, което ми е в сърцето. Отказах на телевизията и се пуснах по селата. И това, което следва след това, просто надмина всичките ми очаквания. Това приключение промени живота ми. Доказа ми, че българите наистина са гостоприемни. Им толкова много хора бяха готови да ни непознати. Момчета в тяхното село и ни приотяват, дават ни вечеря, спим от тях, къпем се, нали, ето стана ясно. И просто много се радвам, че това по някакъв начин мотивира и други хора да го направят, защото смятам, че наистина България има толкова много потенциал, хората имат толкова много добри качества и просто трябва да си ги напомняме тези неща. Следващото, за което искам да те питам, да нямам търпение дори, е обиколката с BMW-то, братле. Това беше едно BMW, което дядо ми си беше купувал преди години. Реално оригиналната ми идея за да се изгубиш нарочно беше да потеглим с Лада. След като нямахме опции, просто огледахме да видим какво има наоколо, всъщност какви са ни опциите. И това BMW, което тогава баща ми караше, момчета като я видяха, бях такива, братле, потегляме. И да, за жалост толкова неща му се случиха на това BMW, заспивахме зад вулана, блъскахме го в някакви мантинели. Тата, извинявайте, неща може би не съм ти ги споделял, но той трябваше да го проведе след като се прибрахме. Добре, искам да ми кажеш за новия филм. Новия филм Един асансьор разстояние. Това е филм, който направих сега в четвърти курс, само дипломен филм. И се разказва за две момчета, които учат да станат полицаи. Обаче въобще не им се получава, изключително големи загубеняци. Повтарят поредна година, не могат да си вземат изпитите, нормативите и единственият човек, който ги взима на сериозно е тяхната богата хазяйка, която притежава цялата сграда, където живеят. Това, което се случва е, че на нея открадват печлив щото фиш. И тъй като тя не иска това да се разгласява, се обръща към единствените хора, които могат да й помогнат в сградата, това са тези две момчета. Всички заподозрени са съседите. И момчетата правят първото и последното си разследване между етажите за този откраднат тото фиш. И всъщност това е цялата идея. Имат да сблъскват се с различни морални казуси, като млади полицаи, хора на реда. И така общо взето по някакъв начин изследва се едно дилемата, която всеки един млад човек, когато се сблъсква с шанс да направи нещо, което е компромис за него, прави ли го или не го прави. За мен беше огромно удоволствие, защото имах шанса да работя с едни от най-големите имена в българската киноиндустрия, история и театър. Примерно в главна роля беше Йорданка Кузманова, която се снимала в толкова много филми, и Павел Попандов, който всички сме го гледали в безброй. В смисъл, той човек наистина, нали, всички хора, които имат сантимент към старото българско кино, той е във всички филми. Много интересно, че след като направихме филма, естествено, започваме да го пращаме на различни фестивали. И в Европа има три основни големи кинофестивала. Един е в Венеция, другия е в Берлин и третия е в Кан. И общо взето тези фестивали са като европейските Оскари, като най-големият от тези три фестивала е този в Кан. И един ден ми върнаха от Кан, че прият в една програма, която се казва Short Film Corner, която е, то не е състезателна селекция, т.е. там не се състезаваме примерно за Златна палма или нещо такова, то е по-скоро ти кандидатстваш отново с филм. И ако те изберат, става част от една платформа, която за една седмица има организирани мастер-класове, въркшопове, дават ти примерно пас да ходиш да гледаш филми, запознаваш се, има много такива панели, които примерно говори се за индустрия, запознаваш се с продуценти. Идеята на Short Film Corner е да бъде все едно стъпалото, което те могат да дадат на млади кинотворци, за да стигнат на следващия етап. И всъщност ние от
отидохме с един асансьор разстояние и беше много голямо приключение, защото ти отиваш там. Всичко е толкова ексклюзивно, особено сега с COVID, че дори ти не можеш да си вземеш билет. Ти имаш акредитация. Примерно ме ми дават акредитация, нали, част съм от индустрия, нали, от индустрията. Ако искаш да отидеш на някоя премиера, трябва да кандидатстваш за билет. И до 2 часа преди прожекцията могат да ти потвърдят дали си приет или не. Имах една голяма мечта и това е да отида на премиерата на новия филм на един от любимите ми режисьори, Уес Андерсън. И филма се казва The French Dispatch. Изключителен каст. И аз кандидатствам и той е голяма борба. Спах примерно в едно Airbnb и жената, която ми е хазяин там, хост, също бачка за фестивал и ми вика, аз 7 пъти се пробвах да взема билет, не мога. В един момент аз получавам имейл с билета и пише, здравейте, одобрени сте, елате тук на това място, дрес-код, таксидо, такова смокинг. Влизаш с този пас, показваш си го и те вкарват, ама баш на червения килим. Ти минаваш през едни заграждения и те вкарват там, където са папараците и всички фотографи и вървиш и ти забраняват. Ти не можеш да отидеш с нищо друго, освен смокинг. И аз седа на тераста и виждам, че те влизат всички звезди и са е така, нали, на долния етаж и ти ги виждаш и беше феноменално. Самия режисьор, всички актьори бяха там. Добре, ние сме готови с плънката. Всъщност това, което направих е нарязах ябълките. Това е супер лесно ястие, защото не е нужно да... Всъщност, както и да объркаш пропорциите, то пак ще работи. Всъщност това са ябълки с канела, с мед, сушени боровинки, може и стафиди и портокалов сок. И масло. И сега сложих последно меда, защото меда малко ще го сгъсти. И това е последното нещо, което правя. Добре, през това време да ми кажеш малко за екипа, с който работиш. Ами всички неща, които правя в YouTube, си ги правя сам. Но всички неща и филми, т.е. всички по-малко по-професионални неща, обикновено ги върши с две момчета, с които се запознахме в надвис и от първи курс си бачкаме заедно. Дани Колев, който ми е монтажист, и Стас Шипков, който е оператор. Това е най-якото на университета, въобще на това да учиш нещо свързано с изкуство, че се запознаваш с някакви хора. Те са ми наистина, както се казва, day one homies. Наистина с тях сме правили неща за без пари и неща за много пари. Бием от стопа тук на индукционния котлон и е време за бутър тестото. Сега вие колко бутър тесто мога да сложа? Спомням си, че всъщност бях 11-ти клас и правейки си още скетчовете в YouTube, открих, случайно в интернет ми излезе някакъв репортаж за блюд за бездомни хора в Добрич, който беше пред затваряне. И супер много ме заболя, защото баща ми е от Добрич, нали, имам тези корени. И всички тези хора, които са събрани в този приют, бяха на косъм от това отново да отидат на улицата, просто защото приюта няма пари. И тогава това, което направих, просто заминах и тих да разкажа тази история с идеята, дори все още тогава малката ми аудитория, да ви разкажа на тях и заедно да се опитаме да помогнем на този приют. И след като го качих, се събраха за един месец достатъчно пари, да може този приют да издържи още цяла зима, защото так му идваше зимата. И тогава, 11-ти клас, за първи път осъзнах, че нещо, което аз мога да направя с ръцете си, може да помогне на някой друг. Въпреки, че е интернет, въпреки, че е видео. Това супер много ми оставя отпечатък и се опитвам във всичко, което правя, наистина да бъде смисълта това, на кого може да помогне. Така, сега предизвикателството тук, нямайки фурна, е с това бутър тесто, по някакъв начин да завием плънката, така че, като затворим капака, хубаво да се изпече самото тесто. Той е орландовски штрудел, го правя за първи път по този начин. Но разбира се, човек трябва да пробва нови неща, да експериментира. Това е нещо, което аз сега правя, но изглежда добре между другото. Завиваме дюнера. Таката е да се резна отгоре. Добре, да пробваме така, че сложим малко масло отгоре. Ти си пътувал много. Сега ми разкажеш за интересните места, на които си бил, защото вече така както говориш, ме пренасяш там и искам да отида някъде. Аз идвам от семейство, което никога не сме имали парите лятото да обикаляме някъде в чужбина. Моите родители винаги са се опитвали, нали, да имам готино лято, но докато всички мои съседи и приятели са били в Гърция, Турция, някъде в Европа, аз не бях летял със самолет до 19 годишна възраст. И в един момент на 19 години, като влязох в надвис,
кандидатствах за един конкурс, който беше организиран от Министерство на туризма Тайланд. И там трябваше да представиш сценарий за филм, който може да се снима в Тайланд. Те ти поемат всички разходи. Даже ти влизаш в конкурса с този филм и можеш да спечелиш голямата награда $10,000. Моята стратегия беше така. Да видя коя е областта в Тайланд, която има най-малко ентрита. И там да кандидатствам, защото там има една интерактивна карта. И гледаш, намерих една история за един тайландски доктор, който е направил първата в света протеза за слон. Кандидатствах, приехаме и буквално след две седмици трябваше да замина с Стас, моят оператор, с който заедно направихме този филм. И това ми беше първото пътуване с самолет въобще, София Банкок. 10 дни в Тайланд, като са ни дали едно ванче, снимаме си филма. Чай, сега ще направим една магия, да видим дали ще мога го обърнем. То си стана баш като динър обаче. И се забихме реално в едни джунгли в Тайланд, северен Тайланд. Беше голямо приключение, прямо последния ден, защото има екипи от цял свят. И нали, RSA всички заедно after party, ние не спечелихме. Бяхме на второ място, между другото, но не спечелихме. И after party са, и те местните ни водят, и сега ще ви водим в някакъв много як клуб. И отиваме ние в Банкок в 2 часа през нощта, в едни изоставени сгради, едни строежи такива. И единственото, което чуваш, е един глух бас. И то супер крип и такова, защото няма никой. И влизаш в един като изоставен мол, проверява ти паспорта, нали всичко е с много security. Слизаш надолу, такова става още по-крип. В подземието на изоставен мол в Банкок. Отиваш на парти. И влизаш и както са, вратите се отварят и изведнъж едно море от хора, диджея Яко. И то е такова супер, супер абстрактно, защото ти светкат едни светлини и ти всичко го виждаш като на slow motion. Светкат някакви неща, една секунда тъмна, една секунда светла и ти не можеш да развеш някакви тайландци с татуировки. Нали, ти си единственият чужденец там. Нали, ние бяхме някаква групичка, но няма някакви други. Беше интересно преживяване. Аз по принцип не пия и там бях единственият трезвен и добре, че бях. Има няколко места в света, където съм се притеснявал за живота. Банкок беше едно от тези места, другото беше в едни марокански градчета. Бяхме много близко до Сахара на един роуд трип, си наехме една кола и прекусихме Марокко. И там си в едни лабиринти, кола съвсем спокойно ти продават, се опитва да ти продадат хашиш, някакви наркотици и то някакви хлапета. И в един момент наистина се изгубихме. И то няма Google Maps. Ако питаш някой, това Марокко е страната на схемите. Те са най-големите шмекери там. Такова да питаш някой за посоката, ще иска пари и няма да те пусна, докато не му дадеш. Цак. Та, живото по някой път, дори да не знаеш какво правиш, трябва да не допускаш хората да разберат, че ти не знаеш какво правиш. Аз чаках да бъде до този нюанс на кафялото отгоре. Това е коричката. Това репрезентира орландовските къщи. Когато го погледнеш под един ъгъл, реално виждаш пейзажа на орландов си. От тук, сега като го погледам, мога да ти кажа аз къде живея. Къде? Е там от третата резка, вдясно. Дес бързи. BTV или BNT? BTV. Филм или влог? Филм. YouTube или TV? YouTube. Малки или големи? Големи. Не, малки. Малки или големи? Зависи. Пържено или печено? Печено. Руси или чернокоси? Руси, разбира се. Ракия с салата или бира с картофки? Ракия с салата. На село или в града? Това е още по-труден въпрос. В града. Море или планина? Море. Сладко или солено? Сладко. Захариев. Захар. Да, хубаво да се отвори. И това, дами и господа, е орландовски штрудел. Орландовският штрудел се състои от най-сочните български бабини ябълки, които са изпечени с комбинацията от диви боровинки, канела, орехи, портокал и мед, за да създадат страхотната плънка, която комплиментира бутертестото, което завършва с специален гурме руски сладолед, поръсен с канела и още малко плънка. Аз съм Крис Захариев, това беше на Котлон. Абонирайте се за канала на Da Studios за още вкусни епизоди.